Ниндзяго, майсторите на Спиндицо. Епизод 1. Върховният лорд отвръща на удар. Какво стана? Ние ли победихме във върховната битка? Очевидно. Да. Чакай! Бято. Добре, получих картата. Това там горе. Ето го, видяхте ли? Това беше бащата на всички астероиди. Лети към нас. Не! Не, не, някой да ни спаси. Симам се нови крака. Тогава да потеглям. Аз се завърнах! Какво казаха мините? Значи бащата на всички астероиди ми даде кафе, а не проблем за мене. Искате да ми самарате. Да се бия. Добре! Господарю, защо ни повика, за да спарим ниндзите да унищожат бащата на всички астероиди? Да, но повечето от нас са смъртни. И вие, господарю, сте смъртен. Как тогава ще го спарим? Много лесно. Много лесно ли? Вие да не сте си побъркали ума. Не. Не мисля така. Добре, айде да спраме нинджа. Ето, пристигнаха